Дайте му изкуствено да даде! Добре, моля да убия точно бях го флагал, майка му не. Боята на къдриха. Той е зареден ли този маркер? Дай му го. Дай му преспи му ги. Аз съм съдя! Съдята влиза! Взимай маркера и се прибере! Пак къде е флага, бе? Дайте по съдята! Те ме удариха. Провали на финален матч! Здравей! Удариха там, мръсен! Удариха